Гледате младежкото предаване на телевизия СКАТ. Днес се намираме пред столичното 51-во училище Елисавета Багряна. Сега ще разговаряме с ученици на училището. Здравейте! Здравейте! Какво е това, което днес се случва във вашето училище? Това е срещане на учители от нашето училище и учители от цялата страна, които споделят практики в учебните часове. Учители научават нови възможности, нови идеи, как да преподават, различни критерии и като цяло нови начини на обучение. Добре, със сигурност ще бъде интересно. Втора инициатива, конференция за преподаване на природни науки. Разкажете ни повече за това. Това е втора национална конференция за споделени практики в преподаването на природните науки. Това е една много интересна, много важна конференция, тъй като по плана за възстановяване в близките 3 години ще бъдат отделени 500 милиона лева за обновяване на кабинетите по природните науки. Буквално всяко училище в България ще има много модерно обзаведени кабинети. Това добре. Обаче в тези много модерно обзаведени кабинети трябва да има учители, които да преподават по съвременен начин. Именно това ни е целта. Учители от цялата страна да си обменят добри практики, как да се преподава по-интересно за децата, по-иновативно, да им се запалва въображението, за да може в бъдеще да има интерес към инженерните специалности. Защото брутният вътрешен продукт се прави най-вече от инженерните специалности: физика, химия, биология, информатика, математика. Това е така най-общо целта. Виждате ли да има интерес в младите хора, в учениците към подобни науки, знания? Запалва ли им се вниманието? За наша радост има интерес към информатика, информационни технологии, но за съжаление малък е интерес към предмети като математика, физика, химия, биология. Именно това е целта на тази конференция. Така да се научим да преподаваме, че децата да се запалят по тези предмети. А между другото, ако си добър по тези предмети и завършиш такава университетска специалност, имаш доста добър шанс да работиш скъпоплатена работа, защото услугите вече са презети. В 51-во училище в София виждам постоянно се развивате, правите ги нещата иновативно и интересно, за да са близко до тях, защото вече всичко е дигитално, вече всичко е свързано с телефона, с конзолите. Защо ги правите нещата по този начин и успявате ли всъщност да достигате до интересите им по този начин? Да, вече новото ни предизвикателство е внедряването на изкуствения интелект в образователните програми. И много им е интересно на децата, много от идеите идват от самите тях. Никога не се е развивало толкова образованието, методите на преподаване не са се сменяли толкова бързо и ако искаме изобщо да ни слушат децата в час, ако искаме да има някакъв смисъл от нашата работа, трябва да се развиваме с много бързи темпове. Дори за 1-2 години ако не се развиваш, вече си изостанал. Сега какво е това, което предстои, какво е това, което ще се случи на конференцията? На конференцията вие ще видите, в момента работят 6, така да се нарече, workshop е модерната дума. Един е по биология, другия е по информатика, третия по физика, четвъртия по география, по математика, в които колеги от съответните специалности показват как да преподават интересно и това ще бъде до вечера и утре. Тоест на конференцията присъстват над 150 души и ще се обменят над 40 такива иновативни практики. На мен е изключително интересно. Аз смятам да се занимавам и занапред с това. И цялостно проектите, които подготвихме, бяха изключително интересни и се вкара изключително много работа в тях, но всичко си заслужаваше на макс. Мислиш ли за развитие напред да се занимаваш с подобни неща или за момента като извънкласна дейност? Мисля да се занимавам с такива неща. Затова ми харесва, че мога да се включа тук и че има тази конференция, за да мога да участвам. Какво е това, което искаш да правиш? Искам да се занимавам с биология и химия за напред. Интересно е, че наистина се правят нещата доста интерактивно, дигитално.
Това ли е пътя към това всъщност учениците да им е интересно, а да им се поднасят нещата просто и така? Според мен да, понеже новите поколения се нуждаят от повече развитие и това е развитието, което нас ни грабва и това, на което на нас ни е интересно. Господин Стефанов, да ни кажете всъщност какво се случва днес в 51-во училище, какви са нещата, които правите днес? За втори път 51-во училище Елисавета Багряна е домакин на Национална училищна конференция с поделени педагогически практики в преподаването на природни науки. Повече от 150 участници споделят добри практики по химия, география, физика, математика, информатика, информационни технологии, човекът и природата в нашето училище. Целта на форума е да запознае колегите от различните градове на България, кой как работи, какви методики, инструментариум използва и всеки да си грабне това, което му е нужно и което му е липсвало до момента. Има ли интерес в младите хора да се занимават с такива неща, наистина да достигат до тях? Щастливи сме, че доста голяма част от преподавателите, споделящи практики, са в началото на своята кариера, което ни дава увереност, че нашата професия ще просперира и това, че природните науки са важен елемент и част от образованието на учениците като цяло. Какво е това, което ще направите наистина да достига до тях, да им се запази внимание? Обръщаме внимание на дигиталното, но в нашето училище не сме забравили и нормалното обучение на учениците, което е с учебници, което е с ресурси, което е с учител, което е най-важно. Учителят е главният фактор за образованието на един ученик и използваме този ресурс активно, развиваме го, квалифицираме го и затова нашите преподаватели са едни от най-добрите в България. Какво е това, което искате да достигне до младите хора? На какво искате да ги научите? Учениците на 51-во училище. Учениците на 51-во училище трябва да знаят откъде да получават информацията. Съвременното поколение, което ние обучаваме в момента, не е това, което когато ние учихме, да ни се дава всяко едно нещо да го научим наизуст и то да бъде възпроизведено веднага. Младите хора и учениците трябва да знаят лесно достъпна информация откъде се намира, каналите и да е проверена тази информация. Как може да бъде проверена от цялото това море от информация, която непрекъснато излиза, а трябва наистина да успяват да усяват всъщност това, което е важно и което трябва да научат? В крайна сметка училището е подкрепено с учители и тези знания се проверяват с учителя. Ние насочваме учениците, но в същото време им показваме правилния път, къде да бъде проверено, как да бъде проверено и начина, по който да бъде използван тези знания. Какви са разговорите, които провеждате? Вие като заместник директор със сигурност идват при вас. Какво ви питат, от какво се вълнуват? Не само заместник директор, преподавам предприемачество в гимназиален етап и точно там се случват тези дискусии, които учат учениците как да оцеляват в реалния живот, в бизнеса, как да организират собствен бизнес, как да го промотират, как да го управляват, как да се продават в кавички своите продукти, които изпълняват. Нашите ученици са високо мотивирани и наистина работа с тях е много лесна. Казвахте, че преподавате предприемачество. Това наистина е много интересно, защото учите наистина младите хора, подготвяте за живота, нещо, което наистина ще им помага през целия им живот на това да знаят всъщност какви са процесите в бизнеса, как да ги правят нещата там. Един от съвременните предмети, които изучаваме в нашето училище и не само, разбира се, е профил предприемачество, който дава възможност всеки един ученик, който се занимава с тази тема и с тематиката, да има възможност продукта, който създава. Ето, например, може да видите тези картини. Това е изложба на нашето училище. Един художник може да бъде велик и той обаче да запази своите картини вкъщи. За да ги насочи към вниманието на клиента, да може да ги продаде, да ги промотира, да ги покаже в обществото, той трябва да има тези умения. Предприемачеството дава тази възможност да научи учениците как те да покажат своя продукт, да сегментират пазара, на който да ги продават, да се насочат към точно определените клиенти, които ще им носят печалба и по този начин да има удовлетворение от цялата работа.